Здравейте, приятели! В днешното видео ще ви покажа една малко по-различна рецепта за класическата полента или така наречения качамак. Ключовите съставки днес са масло, пармезан, малко трюфелово олио и не на последно място маринована сьомга. Нека не се бавим, а да започваме. Започваме с царевичния гриз. Варим го в съотношение 1:5. Една чаша гриз и 5 чаши вода. Изсипваме всичко в тенджера, включваме котлона и започваме да бъркаме с дървена лъжица. Започваме от студен котлон, тъй като това предотвратява формирането на бучки. Някои хора твърдят, че това не е необходимо, но това е начинът, който аз съм избрал и се получава много вкусно. Бъркаме постоянно и когато зранцата гриз се сварят, добавяме маслото. Добавяме и настърганият пармезан, като оставяме малко за отгоре. Овкусяваме с сол и пипер. Не се притеснявайте да сложите повече, полентата поема много сол. Сервираме докато е топла, поръсваме с малко маринована сьомга, люспи пармезан, трюфелово олио и за финал малко черен пипер. И вуаля, вкусната ни полента е готова. Надяваме се, че рецептата ви е харесала. Ако това е така, абонирайте се за канала ни, като цъкнете камбанката, последвайте ни в Instagram и харесайте страницата ни във Facebook. Както винаги, цялата рецепта може да намерите на dovacuisine.com.